С усмивки от сърце, здравейте, уважаеми телевизионни зрители. Аз съм Кирил Лъспърков, а вие с минути за културна на телевизия Черно море. Добре, стига. Край на тази седмица, когато се задава третият национален конкурс рецитал под творби на Никола Йонков Вапцаров. Този безсмъртен български поет, който се опитват някои да отричат, но напразно. За него бронебойни патрони няма открити и няма да намерят открити. Обясними причини. Един национален конкурс, който се организира от Висшето военноморско училище Никола Йонков Вапцаров със съдействието на Община Варна, Съюза на българските писатели и с медийната подкрепа на медийна група Черно море. Третото издание ще се случи точно в събота и неделя в зала пленарна на Община Варна, при вход свободен. Какво ще се случи в следващите минути? Двама от приятните виновници са гости в Минути за култура. Един е началника на военноморското училище, професор Боян Дикаров, носител на града Варна, носител на лентата на кмета, с осезателен принос в висшето образование, и замкмета на Варна, Коста Базитов, без който не мога да си представя поне едно стойностно културно събитие в града. Той е белязано или от неговата съорганизаторска работа, от неговата идея, от неговото присъствие, а на третото издание той ще бъде член на жури. Добре дошли. Вълнувам се повече от друг път по обясними причини. Аз съм част от магията на тези Вапцарови дни, но ми любопитам да попитам първо професор Медникаров, как върви подготовката, ще ги има ли третото издание, какъв е интереса, разширява ли се географията на желаящите в конкурса. Обикновено преобладават варненци и около Варна, но чакаме гости от по-далечни места. Добро утро, благодаря за поканата. Наистина за нас е чест и престиж да организираме, да бъдем част от организацията на третите национални Вапцарови поетични дни. И тук, може би, на първо място трябва да изкажа нашата благодарност към Община Варна, към медийна група Черно море и, разбира се, към Съюза на писателите в България, които направиха всичко възможно това да бъде един истински национален конкурс. Какво очакваме през тази година? На този етап повече от 100 кандидати за участие в конкурса, като тяхният брой непрекъснато се увеличава. Наистина се наблюдава една разширена география на участниците в конкурса и аз се надявам, че за поредна година ние ще имаме едно много сериозно състезание за най-добре представяне на Вапцаровата поезия. И ако някой пропусне срока за регистрация, ще бъде ли допуснат? Разбира се, ние ще направим всичко възможно. Всички желаещи, всички ентусиасти да вземат участие в този конкурс. А ви, господин Базитов, след като имате една друга странна роля, член на жури, бихте ли представили членовете на третото издание? Нека да поговорим за регламента, може би има и награден фонд и нещо по-специално. Нека да го научим от вас, направо от извора. Да, разбира се, аз благодаря за поканата и за това, че преди този национален конкурс правим участие във вашето предаване. Още един път аз искам да благодаря на инициаторите. Знаково е, че Варна домакинства такъв национален конкурс. Знаково е, че с името на Вапцаров се гордее нашето Висше военноморско училище. Имаме и няколко училища на територията на Варненска област. В Варна училище Вапцаров, в Суворово училище Вапцаров. И аз, освен като член на журито, искам да споделя и вълнението, което изпитвам, когато става въпрос за Вапцаров. Тъй като съм бил директор на двете училища и в Суворово, и в град Варна. И за това изцяло подкрепям вътрешно, по вътрешно убеждение, провеждането на този национален конкурс. Разбира се, и като член на екипа на господин Иван Портник, кмета на Варна, негов заместник и отговаря за културата, координираш процесите на културата, участвам най-активно. Аз искам да представя журито. Той е от поети, общественици, граждани, близки на Вапцаров. Председател Елка Нягулова. Тя е член на Съюза на българските писатели. Няма как и няма и защо да представя Майя Вапцарова, която ежегодно присъства на тези конкурси, и минали, и по-миналата година. Свилен Стоянов, който скоро направи своята 60 годишнина, нашия актьор и мини, той е също член на журито. Тодор Йотов, той е представител на Водоморското училище, по предложение на
командир на Военноморското училище, началника на Военноморското училище и, разбира се, представител на община Варна в мое лице. Това са хората, които ще оценяват емоцията, свързана с творчеството на Вапцаров и прозата създадена, защото аз няма да скрия вълнението си още един път, когато миналата година на празника на училището, носители на първата награда, една млада господица от Варненска гимназия, сподели своите вълнения в едно великолепно есе. Това беше зашеметяващо. Това овладя всички, които... емоцията на всички, които присъстваха на празника на Военноморското училище. За регламента, какво ще споделите? Допускам, че някои в момента ще се решат и ще се включат в националния конкурс. Регламента е в две нива, значи поезия и проза. Рецитация на Вапцарова поезия и проза за Вапцаров. Четири са възрастовите групи, до 9 години, от 9 до 16 за младежи и за възрастни. Така че тези четири възрастови групи ще получат своите награди, грамоти, парични премии. Община Варна ще участва със своя награда. Разбирам, че и Военноморското училище ще има своя награда. Така че наградният фонд е само една еманация на вдъхновението, което ще покажат всички тези участници. Вапцарова поезия е изключително сложна, многопластова и участието на младите хора, пък и на гражданите на Варна и страната, би допринесла за пресъздаването на тази емоция. Аз мога да не споделя, че миналата година бяхме свидетели на нещо, което никой не е допускал, че може да се случи. Наред с популярните творби на Вапцаров, Писмото, Вярата, Прощалното, така, ние разбрахме, че той е писал и драма. Имаше отказ от пиеса. Имаше непубликувани негови писма. А да не говорим за този репортаж, който той е писал като журналист и оживя от един ученик от Златното ключе, който сега е студент в НАТВИС. И в един момент ние преоткриваме Вапцаров в нов начин. Преценявате ли, професор Миникаров, че този конкурс дава възможност по-добре да се опознае този класик на българската литература? Разбира се. Аз искам да кажа, че за нас, възпитаниците на Висшето военноморско училище, Никола Йонков Вапцаров е един много специален символ. Той е символ на нашата вяра в нашата професия, на нашата вяра в реализацията на нашите мечти, на нашата вяра в службата на нашата родина. Ние така сме възпитавани още от първите мигове в нашето училище и това е основният мотив на нашите действия сега, когато ние работим с курсантите и студентите от Висшето военноморско училище. В този контекст, по-дълбокото познаване на Вапцаров, на неговата поезия, на неговото многоаспектно творчество е нещо много ценно и много правилно за нас. Ето защо ние подкрепяме и този конкурс. Има една великолепна традиция в двора на вашето училище, пред грандиозния паметник, най-големият, който е строен в името на Никола Вапцаров, победител от националният конкурс да изпълнява наградената творба. Това до сега бяхме свидетели. Ще продължи ли тази традиция и тази година? Разбира се, това ще се случи на 7 ноември, в рождения ден, на 7 декември, рождения ден на нашия патрон. Ще бъде проведено съответното наше традиционно тържество с полагане на венци пред паметника и част от това събитие ще бъде и представенето на победителят в поетичния конкурс. Докъде стигна движението на предложението да има откъс от произведение на Вапцаров на фасадата на Военноморското училище и това да бъде една жива поезия за всички поколения, които са възпитаници на вашето емблематично училище? Това наистина е една блестяща идея и аз лично искам да ви благодаря за подетата инициатива. Какво правим сега? Сега работим с компетентни архитекти, които да дадат най-правилното, най-точното архитектурно решение, тъй като там се намира и алеята на преподавателите от нашето училище, за да се намери оптималният начин как да бъдат съвместени тези две послания. Посланието към идващо от поезията на Вапцаров и посланията към хората, които са имат ключова роля за развитието на нашето училище. И кой е първият стих, който ще оживее на фасадата? Аз се надявам, че
Това ще го решим заедно. Аз знам вече, че госпожа Няголова има предложение, но аз предлагам, нека това да бъде изненадата за нашите гости, за нашите приятели в момента, в който ние открием тази алея. Много ми се ще с един въпрос да получа два отговора. В едно стихотворението си Вапцаров казва: за него живота направил бих всичко. Какво би направил Коста Бъзитов днес за него живота? Много е поетично, много е философски. Много е философски, е много лично, а говорим за Вапцаров. На мен ми се ще да обърнем повече внимание на това, че Вапцаров получава световната награда за мир. Няма български поет, който е удостоен с една такава награда. В същото време, понятно е, че носи имена, именно училище носят неговото име, понятно е, но Военноморско училище да носи името на Вапцаров е също един знак, една връзка между мира и ролята на армията, на военните, на военноморските сили, на кадрите, които излизат от военноморските сили. Значи тази награда за мир не е само средство чрез поезията да стигнем до мира, а и чрез силата, чрез увереността, чрез тази готовност, за която говори професор Медникаров, която се възпитава у студентите и у курсантите на Военноморското училище. Какво би направил човек? Би трябвало да чете повече поезия, би трябвало да чете повече Вапцаров, би трябвало да чете и да се преживява това, което хората на перото, на словото са оставили. Това е част от стихотворението, което според мен е така знаково за творчеството на Вапцаров, за вярата, за това, че трябва да имаш устоите и възможността да вярваш в бъдното, да го обгрижваш, да се бориш за него, да бъдеш част от ежедневието, което сътворява бъднините. Това трябва да прави всеки на работното си място, а не там, където работи, там, където твори, там, където живее, в семейството, да бъде устойчив, да вярва, да знае, че доброто и за живота трябва да се правят много компромиси, трябва да се правят много силни стъпки. Това, още един път подчертавам, би трябвало да се самоусъвършенстваме, би трябвало да бъдем смирени, да не търсим конфронтацията. И поезията на Вапцаров, колкото и да разглеждаме като поезия на борбата, тя е поезия на пролетта, на търсенето на свободата, на търсенето на полета. В същото стихотворение той говори за една ракета, в която би влязал самичък. Самичък би търсил отвъдни планети. Това трябва да правим всички на този свят, който е много крехък, много малък и късно съзнава, екзюпери с Малкия принц. Точно това е очертавал, както и Вапцаров в своя духовен свят е очертавал вярата в бъдещето. А ви как отговаряте, професор Медникаров? Аз искам да продължа с думата вяра. Много често, говорейки с нашите възпитаници, аз им внушавам идеята, че всъщност те трябва да се научат да побеждават един враг. И този враг стои в огледалото пред тях. За да победиш този враг, който стои в огледалото пред теб, на теб ти трябва вяра. Тогава, когато ти имаш вяра, ти ще успееш да си вземеш и изпитите, ще успееш да се подготвиш за получаването на съответни сертификати и компетентности. Това са проблемите, всъщност, които сега вълнуват моите възпитаници. Ще побеждаваш живота, ще вървиш напред, ще се развиваш. Ние винаги гледаме на Вапцаров именно като този свещен символ, който непрекъснато ни внушава тази идея. Има и вяра, за да вървиш напред. Така, неизбежно и следващия ми въпрос. Не допускам, а вярвам, че двамата обичате Вапцаров искрено и лично. И сигурно имате любимо стихотворение. И просто ще ви помоля. Не съм сложил пистолет началото, но
Ще бъде приятно, ако прозвучи нещо любимо от Вапцаров чрез вас. Ви, професор Никаров, имате ли любимо стихотворение? Какво ще не цитирате? Моряците винаги се спомнят. Ти помниш ли морето и машините и трюмовите пълни с лепкав мрак? И он е див купнеш по Филипините, по едрите звезди на Фамагуста. Ти помниш ли поне един моряк не хвърлил жаден зор далече? Там, дето в кастнищата вечер. Дъхът на тропика се чувства. Колко романтика има и колко истини в неговите неща. И колко са вечни дяло да му вземе. А това може да не пише само човек, който е преживял всичко това. И колко е хубаво, че е възпитаник на това морско училище. Базитов, господине, вие, бивш директор, учител и какво ли не още? И как да измъкнеш от това многообразие от теми любимо стихотворение? Може само да направиш, според мен, един колаж от няколко любими. Аз разгърнах, разбира се, в подготовката на тази наша среща антология на българската поезия. Том 3 започва с стиховете на Вапцаров, започва с Вяра и завършва с неговото предсмъртно. И затова ето аз дишам, работя, живея и стихове пиша тъй както умея. Живота подвежда се, гледаме строго, но ти не разбирай, че мразиш живота. Напротив, напротив. И в края на тези негови стихове е това заклинание, което той отправя в своето пресмъртно. Аз няма да цитирам от него нищо, защото там става дума за една любов, която неистова любов към народа, която той изпитва, поета, с главна буква. Но бих желал да завърша с пролет моя, моя бяла пролет, още неживяна, несънувана. Знаеш ли, уважаеми зрители, уважаеми колеги, да се преживяваш стиховете на Вапцаров, това значи да живее с духа на този човек, който роден в Банско, възпитан във Варна, живял в София, творил там, работил в Кочериново и оставил една златна диря в българската душевност, в поезията на България, за да стигне до такива висоти, признат за борец, за мир. Още един път повтарям се, но това е изключително важно. С пролетта, с вярата и с любовта към народа да достигаш до всеобщото признание за мира в света. Затова трябва да имаме основание да се гордеем, че Варна домакин тези Вапцарови дни. И това трето издание, което се създава на 2 и 3 декември. Аз ви благодаря за тези предизвикани от мен откровения. Желая на добър час, а телевизия Черноморе ще направи зрителите се причази с гала концерта, който се състои в неделя от 5 часа в зала Пленарна. Приход свободен. Уважаеми телевизионни зрители, усетихте магията на Вапцаров. Тази магия, която в основата на третият национален конкурс рецитал по творби на великият български поет Никола Йонков Вапцаров. Бъдете вие част от тази магия. Може и като изпълнители, а защо не и като зрители. И в последния момент да се втурнете с него откровение, защото носите тази Вапцарова вяра. Убеден съм в това, нали? Благодаря ви, че бяхме заедно. Разговарях с професор Боян Никаров, началник на Висшето военноморско училище Никола Йонков Вапцаров и замкмета на Варна, член на жюри на третото издание Коста Базитов. Благодаря ви, че бяхме заедно. До утре по същото време.